момента отиваме до Поморие, тъй като трябва да си вземем парите от една работа, която работихме преди тази Слънчев бряг и не ни хареса изобщо работата. След това ще отидем до Бургас, където ще вземем една пратка и по-късно ще отидем на море, може би в Созопол, ще видим, може и да е на край море, но за сега е това. Айде! В момента паркирахме и отиваме да вземем парите, обаче има една уловка, понеже не знаем дали ще вземем парите, тъй като работихме без договор. В смисъл, имаше договор, но следствие го махнаха, защото не искахме да се махнем, пък както и да е дълга и широка. Та в момента отиваме да видим дали ще може да вземем парите. Аз съм 9 заработени дни, но се надяваме, че ще си вземем парите. Валя, отиваме ли? Отидохме да видим дали може да вземем парите, обаче за жалост не можем. И факта, поради който не можем да вземем парите, е, че човекът, управителя на хотела, който е казал, че можем да ходим да вземем парите, не е дал парите на счетоводството на хотела. Съответно аз питах, нали, защо така става, хората не знаят, личи се, нали, че ни лъжат. Единия казва едно, другия друго, но както и да е, стига толкова за тая нелепа случка. Продължаваме напред, отиваме в Бургас да вземем пратката и след това вече отиваме на море. Вече сме в Бургас и отиваме да оставим Валю. Сега Валю ще заведе тук. Дупки в България е много. Ай, Валю. Ай, брат. Се видим до вечера. Да. Всичко е така. Ай, майка. Ай, майка. Снимам телефона, защото ме е страх да вземам камерата с мен, но сме в Крайморие и решихме там да отидем на плаж. И още след така. В момента е 9:27 през вечерта, както виждате, и съм светнал лампите в колата, тъй като ги загася, едва ме виждате. Може би ще използвам това време, за да ви обясня какво стана с пратката. В момента е в багажника и човека, когато ме звънна още в 12 часа, ми звънна човека. И аз бях тогава на работа и му казах: човек, аз съм Слънчев бряг, докато се върна, ще е минало 4 със сигурност. Той ми вика: хубаво, ще я закана пратката към офис. Добре, обаче отиваме 4:30 в офиса. Пратка няма, не е идвал никакъв човек. Питах, нали, няма някак. Той ми вика: най-вероятно няма да дойде, по принцип не очакваме. И аз, оттам, звънях му поне 10 пъти на този маняк, де говорихме сутринта с него за пратката. Той не ми вдига, постоянно заето. Накрая ми звъни и ми вика: брат, аз забравих пратката у нас. Идваше от тях до нас, за да ни даде пратката човек днеска направо. Майка ми я взе, защото ние бяхме тогава на плаж. Сега е 9:30 точно вече и това, което мисля да направя, аз нямам на TNT 60 FPS, ужас. Това, което ще направя е да побързам колкото мога, ще карам внимателно, защото съм супер изморен и още след така. Вечно снимаш, това ще кажа. Днеска беше много яко. Както свърши предното видео, хора, ще ви кажа отново до скоро и айде до следващия път. Чао! Саждати! Ох!
Ale mamy... Czekaj.